Hare Krishna. Znači, pak, da napravim kratak pregovor, prvo govorit me za tako ko je Bhakti. Bhakti Yoga. Bhakti Yoga i koji se karakteristikite na Bhakti? Какво означава човек да отдава чисто правилно служене на Кришна, ако си спомняте, то не трябва да е мотивирано от някаква себична изгода, трябва да е безкорисно, без спекулации. Човек трябва да го извършва така, както е чул от предишните авторитети. Трябва да е с любовно настроение и трябва да правилно дание трябва да иска да удовлетвори Кришна. Не някой друг, не някое човешко същество или някой полубог, а самата върховна божествена личност. И казахме, че най-важното правило в духовния живот е... Винаги да помним Кришна, никога да не го забравяме. Правилата, които изпълняваме и следваме, да бъдат слуги на предите. На тези две. Тези две правила. Точно така. Да. На санскрит някой знае ли го? Научил ли го някой вече или? Златното правило. Златното правило. Тогава така не го записах. Тогава там. А, ето тук на дъската, да, ги има двата стиха. Може си ги припишете и да ги научите. Ако имате желание, но поне на български е хубаво да ги знаете, да знаете смисъл. Аз погледах, там ми пише в Бхагавад Гита, нали, пише също с такива... Санскритски букви. Санскритски, обаче на български. На български, да. А тук сега как е? И там е така. Само да се открита. Ага. Да, Добре. Също говорихме за различни правила, които помагат на човек да дисциплинира себе си и с цел това да му помогне да направи духовен напредък. И ако си спомняте, в една от първите лекции говорихме за това, че когато ние се ангажираме в директните дейности на правилно служене, тогава нещата стават много лесно. Защото ние много лесно помниме Кришна. Когато повтаряме имената на Кришна, или когато правим киртана за Кришна, или когато приемаме прасадам, или когато си говорим за Кришна с пренамоданите, тогава много лесно ние помним Кришна. Много лесно постигаме есенцията на това златно правило. Обаче има много моменти, в които ние не сме директно ангажирани в никой от изброените дейности. И всъщност всички тези правила и предписания, тяхната идея е да ни напомнят за Кришна. А има ли друг начин, по който... Нека първо този да отвиним, това ще говорим и за другите. Но идеята е, че ако приема ние станем от леглото и си кажем, ех, сега не ми се къпе или не искам да си мия зъбите, обаче аз трябва да ги измия или да се изкъпя, защото има такова правило. Защо всъщност трябва да го направя това нещо? И защото на Кришна така му харесва. И ние се сещаме за Кришна по този начин. Т.е. говорихме, че има два аспекта на това правило. Да помним Кришна и да не забравяме Кришна. Директните дейности, те ни помагат да помним Кришна. Всички тези правила и регулации, те ни помагат да не забравяме Кришна. И отново да сещаме за Него, да връщаме ума си към Кришна. По този начин, с помощта на директните ангажименти в правилно служене или с помощта на правилата и предписанията, идеята е така да ангажираме целия си ден, че всъщност запомним Кришна през цялото време. И тогава живота ни ще бъде успешен. Добре, следващата тема, която ще дискутираме днеска, четирите регулиращи принципа на освобождението, на свободата. Всяка истинска религия, всяка авторитетна религия се гради на четири основни принципа. Независимо дали е вайшнавската традиция, независимо дали е християнството, мисиоманството, всички истински религии, дадени по авторитетен начин от Бога, те се градят на тези четири принципа. Ако някоя религия е авторитетна и истинска, със сигурност ще бъде базирана на тези четири колони на религията, тези четири принципа. И това са: първият е истинност, вторият е отречение, третият е чистота и четвъртият е милосърдие.
Как? Ахимса. Ахимса, да. Ненасилие. Ненасилие, състрадание, милосърдие. Да, точно така. Сега тук ви даваме малко домашно. Четирите регулиращи принципа, които отговарят на тези четири колони на религията, са незаконен секс, месоядство, интоксикация и хазарт. Домашното е, трябва да се опитате да разберете кой от тези принципи съответства на кой от принципите на религиите. Ще ви дам жокер, помощ, в... може да си запишете. Втора част на първа песен на Шримад Бхагаватам, в историята цар Парикшит наказва Кали, там в коментарите Шрила Прабхупад дава знание за това нещо. Така че, който има време днеска, може да се раздрови и да намери. И до вечера да каже. Кой принцип религиозен отговаря на кой регулираш принцип. Сега да ви кажа. Сигурен ли си? Ако някой е сигурен или ако някой знае 100%, може веднага да ги каже. Ако някой не е сигурен обаче, да провери и тогава да каже. Да не... да не помага... Да не помага другите да изпаднат в илюзии. Принципите на отречението са четири, казва Шрила Прабхупад. Да избягваме незаконен секс, да избягваме месоядство, да избягваме интоксикация и да избягваме хазарт. Тези четири принципа се наричат тапасия или отречение. Ако някой е наистина сериозен да влезе в царството на Бога, Вайкунта, тогава той трябва да е много внимателен да следва тези четири регулиращи принципа, споменати по-горе. Вместо човек да става греховен, като се ангажира в тези дейности, той може да стане божествена личност, просто като следва тези четири регулиращи принципа. Сега тук има един много хубав цитат от Шрила Прабхупад от интервю, което той е дал. В това общество ние предлагаме вие да изоставите незаконните сексуални отношения, месоядството, интоксикацията и хазарта. Когато хората чуят това, те си тръгват, казвайки: о, Свамиджи е толкова консервативен. Но аз не мога да бъда либерален и да кажа на всички: продължавайте, правете всички тези глупости и вие може да станете осъзнати за Бога. Аз не мога да препоръчам това нещо. Затова моето първо условие е, че ако някой иска да стане мой ученик, той трябва да следва тези четири принципа. Затова аз нямам много ученици, но аз имам няколко отбрани ученици. Те са отбрани, обаче те ще доведат революция в целия свят. Една луна е достатъчна, за да разпръсне мракът. Това е интервю на Шрила Прабхупад, дадено в The New York Times, 2 септември 1972 година. А луната, нали, всъщност отразява, тя е звезда, отразява светлината на слънцето, а слънцето е олицетворение на Кришна. Да, но това е малко извън темата. Тук се дава пример за това, че ако някой е наистина чист и е наистина концентриран върху своето духовно развитие, дори и само някои такива личности с голяма чистота, те могат да направят невероятна революция в концепциите на хората, техния начин на живот. Шрила Прабхупада понякога е казвал: purity is the force. Чистотата е силата. Колкото по-голяма чистота имаме, толкова по-голям
импакт или влияние ние имаме върху, върху хората. И затова Шива Прабхупада казва, ако ние махнем само един от тези четири регулиращи принципа, незаконните сексуални отношения, ние ще имаме милиони последователи. Но ние не можем да направим това, защото ние искаме да дадем на хората нещо, което е истинско, нещо, което е субстанциално. Иначе има толкова много духовни учители, гуру, свами, йоги, които на много евтина цена дават на хората възможност за сетивно наслаждение. И хората са много щастливи. Като да, той ми предлага духовен напредък, обаче всъщност не иска да се откаже от нищо. Супер! Ето такъв гуру си търсят, такъв духовен учител си търсят. Всъщност те лъжат хората по този начин. Винаги няма такова положение в материалния свят да можеш да вземеш нещо, което е наистина ценностно и стойностно, без да платиш цената за това нещо. Не може. Ако искаш да си купиш хубав мед и на бурканчето пише 2 лева, това не е истински мед. Ако искаш хубав мед, трябва да си готов да платиш цената за този мед. Да, това се дължи на това, че хората са прекалено... Ако, виж, като искаш да кажеш нещо, дигърка, и аз ще ти казвам дали може или не. Защото иначе аз ще си забравя мисълта. Това, което искам да кажа. И поради тази причина, ако хората си мислят, че изключително лесно могат да постигнат духовен напредък, без да се откажат от своите материални привързаности, те всъщност служат себе си и лъжат и другите. Шрила Прабхупада също има едно друго известно изказване. Казва, ако човек иска да намери измамник, много лесно ще намери измамник и ще бъде измамен. Ако обаче иска истината, тогава, ако искрен, ще намери истински гуру, истински духовен учител. Този духовен учител ще му даде наистина есенцията, това, което наистина ще може да го издигне до духовния свят. Но някакви въпроси, някой иска ли да... Извинявам се. Няма проблем. Идеята е, че иначе става... Да, да, проточва се. Да, и... И се спекулира. Ако човек иска да каже нещо, което е много тясно свързано с темата, няма проблем. Но иначе малко се губи се връзката. Може ли да има въпроса? Да. А ти каза, че това са за религията. Аз съм напитвам, Кришна се знае ли религия или е наука? Наука за Бога? Или е наука, която кулминира в религия? Защото много съм чувал много духовно, че да ви кажа, че това е науката за Бога, това не е просто някаква религия. Както примерно 2 плюс 2 е 4 в България и в Африка и не мога да го промениш. Докато религията е нещо като повече, като вяра и може да се промени. Да, понеже съвременната концепция за религия е просто вяра. Ти си избираш да вярваш в нещо и това е определен вид религия. Има най-различни религии. Някои религии са насочени към Бога, някои религии са насочени към полубогове, някои религии са насочени към човешки същества, някои религии са насочени към спортни звезди или музикални звезди. Има най-различни религии. Хората са създали толкова много религии. Слагат някой на място на Бога и му се кланят и какво ли не правят, нали? Излиза, нали, на сцената съответната музикална звезда и изведнъж чува: Бааа! Харе Кришна! Джай! Хриво! Други писци, да? Не тези, но започват да припадат хората, нали, получават признаци на духовен екстаз. Трябва, нали, да идва специални служители и да ги изнасят. Хората си създали религия, само че в Бхагавад Гита се обяснява, това не е изначалната, чистата религия. Това е религия, която не е в проявлението на доброто, а е в проявлението на страстта или на невежеството. И тази религия няма да доведе хората до крайната цел на живота, да постигнат освобождение от материалните проблеми и страдания. Кришна съзнание не е просто един такъв вид религия, защото не е базирана на вяра. Не е базирана на нещо, което просто ти си решаваш, че то е така и то започва за тебе да съществува. Но за другите може да съществува, може да не съществува. Кришна съзнание се опитва да изложи каква е реалността на материалния свят и на това, което съществува отвъд материалния свят.
Например, дали някой вярва, че има смърт или не, смъртта е съществува. И той рано или късно ще трябва да промени своята ситуация, да напусне това тяло, своите привързаности и хората, към които е привързан, дома си и така нататък. Това е абсолютен факт, това е закон. Дали вярваш в него или не, това няма нищо общо с реалността. Дали вярваш, че огънят гори или не, няма нищо общо с реалността. И от така гледна точка, да, Кришна съзнание се опитва да изложи каква е реалността, кои са законите, на базата на които човек действа тук в, в този свят, материалния свят. Съществува раждане, съществуват болести, съществува старост и съществува смърт. Това е реалността, в която се намираме. И Кришна съзнание дава процеса, посредством който човек може да се освободи от тези неща. И това е научен метод, защото човек може да направи експеримент и да постигне резултат. Докато при религията не се говори за такова нещо. При вярата там няма такова нещо. Следва смърт. Да. Не е, че... Не, нали, в Кришна съзнание също има вяра, но тази вяра е базирана на знание. Затова тя не е фанатична вяра. Тя не е сляпа вяра. Тя е истинска вяра. Всеки един има вяра. Не може да отречеме вярата. Учените вярват в нещо. Те дори не са го виждали, обаче вярват, че това нещо съществува. И с помощта на много сериозна агитация убеждават другите в тяхната вяра и всички в един момент започват да вярват в това, което учените им казват. Има толкова много неща, които в днешно време са приети за наука и никой никога не е виждал. Ще говорим по-късно за тези неща. Ще има цяла тема за интелигентния дизайн, как е изградена Вселената, за теориите на учените и така нататък. Но по принцип, да, Кришна съзнание не е просто една вяра, нещо много по-дълбоко. Виждаме, че има знание, на което е базирано Кришна съзнание. Примерно тези принципи, това не са някакви фанатични принципи, които някой си измислил са. Абе, дайте да наложим някакви принципи на хората да следват. Що да им налагаме принципи? Не е лошо. Нека да има нещо, нека да се мъчат, нека да следват нещо. Не, има някаква идея за цялото нещо. Ти следваш нещо, отричаш се от нещо, за да постигнеш нещо друго. Не е просто самоцел. Всеки сериозен човек в живота знае, че за да постигне нещо сериозно, той трябва да се отрече от нещо друго. Примерно, както гледахме един филм за Майк Тайсън, световния шампион, и той казва, за да мога да постигна това нещо, докато аз не бях на върха 5 години, аз се бях отказал от секса, не съм правил никакъв секс. И това ми даде много голяма духовна сила. Бях много фиксиран върху целта си. И така, всички спортисти, всички музиканти, всеки един, който постига нещо много сериозно в живота си, той знае, трябва да фокусира вниманието си върху това нещо, което иска да постигне. И това изисква отречение. Той трябва да се отрече от много други неща. Примерно, една дама, която иска да е с много хубава фигура, тя трябва да се отрече от това да яде когато си иска, каквото си иска. Трябва да е много регулирана в това нещо. Винаги всички хубави неща в живота се постигат с отречение. Ако човек си мисли, че може да прави каквото си иска, когато си иска и колкото си иска, и в същото време да стане нещо специално, нещо невероятно, няма как да стане. Човек трябва да е готов да плати цената. Да, това се получава, защото всеки се заблуждава, че той е господаря. Точно са... Да. Добре. Може да си запишете. Истинност. Сега ще дадем някакво определение, за да има идея какво всъщност представляват, каква е есенцията на тези принципи. Истинност е основния принцип на всички религии или учения. Може по друг начин да го кажем, е стремеж към истината. Идеята на всички духовни учения е стремеж към истината. Човек да види, да разбере каква е истинската реалност, която съществува. Истинност означава, че фактите трябва да бъдат представени такива, каквито са, за благото на другите. Фактите не трябва да бъдат представени погрешно. Истинност представлява
означава, че фактите трябва да бъдат представени такива, каквито са, за благото на другите. Това е цитат от Бхагавад Гита 10.4.5. 10 глава, 4-5 стих, коментар на Прабхупад. 10.4.5. Друго определение за истина. Истинност означава, че човек не трябва да промени истината заради някакъв личен интерес. Човек не трябва да промени истината заради някакъв личен интерес, обичен интерес. Бхагавад Гита, 16 глава, 1 до 3 стих, коментар. Други думи, истината винаги трябва да се представя така, каквато е. Естествено, това трябва да се направи по интелигентен и по правилен начин. Ако просто отидеш при някой човек, сега аз стигам при Бхакта Крис, казвам: Бхакта Крис, ти си в пълна мая, за нищо не ставаш, пропиля си живота, направи нещо сериозно, дай се на Кришна, излезни, разпространи някоя книга, нещо хубаво направи просто. Нищо не правиш. Мислиш си, че правиш нещо, а ти си пълна иллюзия. Добре, това може би е истината. Той може да бъде в мая, обаче как този начин на представяне ще му помогне той да приеме това и да започне да работи върху това нещо. Докато аз му, ако отида примерно и го прегърна и каже: скъпи Бхакта Крис, днеска трябва да направим малко подобрение в твоя духовен живот. Имам идея как ти можеш да се ангажираш още повече прямо в служение на Кришна. И той ще каже: окей, джая хариво. И аз ще кажа: благодаря ти много. Тоест, една истина може да бъде казана по различен начин. И това е отговорността на този, който казва истината, да каже по такъв начин, че другия човек да може да я приеме. Но истината винаги трябва да бъде казвана. Иначе човек става... Коя е думата, която се използва? Измамник. Да, айде да не използваме чак толкова си дълги, но става дволичен. Мисли едно нещо, пък говори нещо друго и... Много е трудно да се комуникира с такива личности, защото ти винаги знаеш, че той казва едно нещо, обаче всъщност в глава си държи нещо друго и това е много притеснително. Човек трудно може да се довери на такава личност. Казва се, че в момента, в епохата, в която ние живеем, единствената колона на религията, която останала, е истинността. Останалите три колони на религията вече почти не съществуват. Хората не са отречени в днешно време, не са състрадателни и също... Кой беше другия пример? Чистота. Да, чистотата също липсва, общо взето. Но поне все още може да бъдем искрени, поне това. Може да бъдем честни един към друг. Каквото и да ни е положението, дали сме паднали, дали сме средно паднали, дали сме много паднали, просто да бъдем искрени. Това е нашата квалификация за духовен напредък. Квалификацията ни не е, че ние сме някакви супер йоги, които живеем в Хималайте, нито че може да спазваме невероятна чистота, нито че сме кой знае колко състрадателни и безкорисни и сме готови да жертваме всичко, което притежаваме за другите. Но поне може да сме честни и искрени със себе си и със другите. И това е нашата квалификация за духовен напредък. Това е което ще ни помогне. Добре, отречение. Шрила Прабхупад казва: без отречение никое човешко същество не може да постигне освобождение от материалните окови.
Сега тук ще обсъдим много хубаво какво означава отречение мъж и Бхагавад Гита. Има три вида отречение. Отречение по отношение на тялото, по отношение на думите и по отношение на ума. Сега ще прочетем от Бхагавад Гита утре. Какво означава? Отречение, с други думи, означава как ние трябва да използваме тялото си, как трябва да използваме думите си и как трябва да използваме умът си. Значи да започнем с тялото. Тялото трябва да бъде ангажирано в следните дейности. Според Кришна. Въздържанието по отношение на тялото се състои в обожаването на Върховния Бог, почитането на браманите, на духовния учител и на тези, които са по-високо поставени от нас, като бащата и майката. А също и в чистотата, простотата, въздържанието от сексуален живот и ненасилието. Това е Бхагавад Гита, 17 глава, 14 стих. Да повторя нещо. Чакай само ще се повторя. Въздържанието по отношение на тялото се състои в обожанието на Върховния Господ, почитането на браманите, на духовния учител, на по-високо поставените от нас, като бащата и майката, а също и в чистотата, простотата, въздържанието от сексуален живот и ненасилието. С други думи, идеята на цялото това нещо е човек да реализира това тяло, което аз притежавам, не е предназначено за мое сетивно наслаждение. Това тяло е предназначено да служи на другите. И тук се обяснява как човек да го използва в служене на другото. Като го ангажира в служене на Бога, като го ангажира в служене на другите живи същества, особено тези, които са духовно напреднали, особено на тези, които, на които ние сме задължени, като майката и бащата. По някоя време младените започват да практикуват Кришна съзнание и си казват: майка, баща, няма такова нещо. Това са материални взаимоотношения. Аз нямам нищо общо с тия личност. Да се оправят. Аз имам мой живот. Аз съм слуга на Кришна. Отивам да служа на Кришна. Майка ми и баща ми не ме интересуват повече. Това не е добре човек така да разсъждава, защото ние имаме големо задължение към нашите родители. Те са направили толкова много за нас. Първо те са ни дали това тяло. Също са ни отгледали, положили са толкова много усилия, уважават поне, заслужават поне едно уважение. Това е... Поне това може да им дадем. Сега, ако те ни карат да правим неща, които са противоречия с нашата ценностна система, ние може да не ги направим, но поне трябва да ги уважаваме. Трябва да ги слушаме, трябва да кажем: добре, аз уважавам това, което ти ми казваш, аз разбирам, че вие сте загрижени за мене, че всичко това вие го правите за мое добро. Аз това го разбирам. Добре, ще видя какво мога да направя по въпроса. И в крайна сметка ние трябва обаче да си решиме кое е в крайна сметка за нашето добро. Защото обикновено родителите какво искат, особено западните родители. Детето ми да си хапва месце, да отиде да сваля на една хубава работа, да направи много пари, да си купи голяма къща, голяма кола. Може това да е в разрез с
да има хубаво семейство, да има деца. Може някои от тези неща да са в разрез с нашите разбирания, но уважението винаги трябва да е там. Уважението към майката, бащата, към тези личности, които са по-стари от нас, които имат повече опит. Винаги човек трябва да ги уважава, трябва да се опитва да им служи. Това е есенцията на ведическата култура. По-късно ще учим тези неща. Уважението е есенцията на ведическата култура. Няма ли уважение, всичко се разпада. Цялата култура се разпада. В момента западната култура се разпада, защото се е сгубило уважението. Никой не уважава никой. По комунистическо време насила, но поне е имало някакво уважение и нещата горе-долу са се движели по един или друг начин. Сега обаче дори и това го няма и затова пълна анархия. Никой нищо не прави, никой нищо не следва, никой никакви правила не следва. Децата в училище искат да пребиват учителите си с скейтбордове, заплашват ги да ги стрелят с пистолети, никой не иска да стане старите хора в тролейте. От друга страна пък старите хора се карат на моите хора, защо те не правят тия неща и става... Няма уважение. Когато няма уважение, няма хубави отношения. Добре. Отречението по отношение на думите се състои в произнасяне на думи, които са правдиви. Човек трябва да казва истината, правдата. Правдиви думи. Думи, които са приятни. И думи, които са полезни. Думи, които не безпокоят другите. И също постоянно да се цитира ведическата литература. Въздържанието по отношение на речта се състои в произнасяне на думи, които са правдиви, приятни, полезни и не безпокоят другите. И също да се цитира ведическата литература. Това е 7.15. Бхагавад Гита, 7 глава, 15 стих. Значи, общо взето, това е, което говорихме преди малко, че човек трябва да каже истината, но да я каже по правилен начин. Да я каже в проявлението на доброто. Когато се изразява, да се изразява в проявлението на доброто. Да говори приятно, да говори учтиво. На човека му е приятно да го слуша. Дори и той да казва нещо твърдо, да го каже по такъв начин, че на човека му е приятно да го слуша. И също да цитира безгрешен личност, източник на знание, като ведическата мъдрост или от други свещени книги. Нещо, което наистина е мъдро, нещо, което наистина е ценно. Нещо, което си заслужава да бъде чуто. А не... Влиза някой при мен. Пробу, може ли да ти кажа нещо? Добре, кажи. Днеска научих 5 нови вица, чакай да ти ги разкажа сега всички. Може би този при мен не иска да слуша тези 5 нови вица. Идеята е човек да говори смислени неща. И по хубав начин. Отречението по отношение на ума се състои от удовлетворението, простотата, сериозността, себеконтролът и пречистването на собственото съществуване. Това е 7.16. Бхагавад Гита, 17 глава, 16 стих. Естествено... 7.16. Да.
естествено, ние знаем, че най-лесният и най-хубавият начин човек да удовлетвори ума си е като го ангажира в духовни дейности. Но по принцип дори не винаги човек да може да бъде ангажиран в духовни дейности, ако той може да култивира това състояние на ума, това ще му даде голямо спокойствие. Например, ако човек е настроил ума си на вълна удовлетворение, той би избегнал да се ядосва, да се разгневява в много-много ситуации. Например, практична ситуация. Влизате в храма и сте решили. Сега бактите вече трябва да са сготвили. Хубав топъл пресадам, ще има орисче, ще има сабчи, ще има хубава халвичка. Ох, сега колко хубаво ще си хапна. И в следващия момент отивате на вратата на кухнята и казват: Пърбус, може ли пресада? И бактите казват: о, ма ти закъсня, то вече всичко свърши. Тук има едно хлебче остана и има малко супичка, ако искаш да хапнеш. И ти избухваш и кажеш: как? Нали знаете, че дойде да приема пресада? Защо не сте ми запазили? Как може такова отношение? Нали съм си платил? Човек се ядосва. Защо? Защото се е настроил на вълна сетивно насъждение. Аз ще получа толкова и изведнъж вместо толкова получава много по-малко. И ума веднага се ядосва. Как така? Къде ми е сетивното насъждение? Искам си го. Обратно, ако човек обаче се е настроил на вълна удовлетворение, това е въпрос на настройка на ума. Ако се е настроил: супер, отивам сега да приема пресада, и сигурно бактите са сготвили много вкусни неща, топлички, ама и да не са сготвили, каквото има, anyway, ще хапнаме нещо. Нали човешкият живот така и така е предназначен за насъждение? За това насъждение. За духовно насъждение, да, за отречение. И отиваш на вратата на кухнята и бактите ти казват: Прабу, много съжаляваме, няма кой знае колко много неща, и ти кажеш: ми нищо, каквото има, няма проблем. Те ти кажат: ми ето, тук има хлебче, има супичка, и ти кажеш: е, супер, хляб и супа, ако може да я стоплим и супата, супер, то направо фиси става. И те кажат: ей, тук и от сутринта са останали малко пържени картофи. То направо. А има и малко масълце за хляба. Добре, вързахме неща. Тоест, ако човек е нагласен, ако нагласил своя ум да бъде удовлетворен, тогава той може да бъде щастлив с много малко. И обратно, ако не, тогава това може да стане причина за големи проблеми. Казва се във ведите, че това е много важно качество на едно място, особено се казва, че това е изключително важно качество за жената да бъде удовлетворена, защото понякога нейният съпруг може да осигури невероятни условия на живот и тя да има невероятно ухолство, да има всичко, което пожелае, премного. Понякога обаче може да дойдат времена на трудности и нейният съпруг да може да я осигури много малко и тя трябва да бъде удовлетворена с това, което дава съпруги. Същото нещо се отнася и за отношенията с духовния учител. Човек трябва да има същото настроение на ума, да бъде удовлетворен. Понякога духовния учител може да ни даде страшно много общуване и време и внимание, понякога може да ни даде много малко. Правилно дание винаги трябва да има това настроение на удовлетвореност към духовния учител, че той може да ми даде колкото той реши. И аз съм щастлив, че получавам нещо удовлетворен. Също човек трябва да е сериозен, това помага за себе реализацията. Обикновено, за да може ума добре да учи и да запомня, да се развива, е необходима някаква доза сериозност. Не е така, че да не споменаваме никога никаква шега и да не се усмихваме, но когато човек върши нещо, нали, важно, той трябва да бъде сериозен, за да го свърши както трябва. Примерно, както Насимо, когато рисува, когато наистина започне да рисува, той казва: окей, забравя всичко останало, вади си слушалките, слага ги в ушите и край. За него всичко остана скрит да съществува. Става сериозен. Съсредоточава се върху това, което иска да направи. Така. Някакъв въпрос до тук, по тази тема, за отречението? Ако означава простота на ума. Простота на ума означава човек да не осложнява нещата допълнително. Да.
Да, материално и духовно. Понякога някой може материално да е много прост, обаче ти му кажеш нещо елементарно, кажеш му Кришна е върховната божествена личност. И той започва. А сега какво си има точно тук предвид Кришна е върховната божествена личност? Кришна, който всъщност той е духовен браман, обаче се проявява в материално тяло и затова става духовната върховната божествена личност. Как точно? Понякога нещата са изключително прости и ние искаме да ги направим изключително сложни. Ако нещата са сложни, добре. Тогава човек трябва да използва интелигентността си, за да ги разбере. Когато нещата са много простички, keep it simple, запази ги много прости. Това ти улеснява живота. Няма нужда от някакви... За Кришна човек може да направи нещата много сложни. Обаче за нас, колкото по-прости ги държим, толкова по-добре. Както когато ние пътуваме и разпространяваме книги, може да си направим един ориз с зеленчуци, да измиеме три домата и две краставици, примерно да си купим едно парче сирене или две кисели млека и това е, и се наяждаме и готово. За Кришна обаче в храма, там има голямо разнообразие. Трябва да направим специални сабджита, трябва да направим супа, трябва да има светки, трябва да има салата, трябва да има ядки. Много неща Кришна да се наслаждава. Това беше вие числа. Аз почти си припиша. А, нещо не може да запишеш? Не, после ще припиша. А, ти трябва да тръгваш. Добре. Благодаря. Да, кажи го. Той не знам просто дали е много целенасочен, обаче за това, което каза, за разнообразието на храните, които се предлагат на Кришна, аз съм чул от Шрила Прабхупада, че всъщност хората, които са интелигентни и знаят, че Кришна всъщност не се храни, той може да си позволи всякакви храни. Той също се храни само с предаността, с която е приготвена храната. Затова и той самия каза, че човек, ако му предложи листово вода... Да. Ако човек има вече любов към Кришна, всъщност най-важното нещо, от което Кришна се интересува, е точно тази любов. Затова има един пример с един известен мъдрец Санатан Госвами. Той предлагал всеки ден просто сухи чапати на своето божество. Обаче муртито му било щастливо. Вярно, че в един момент муртито му проговорило и казало, искам и малко сол в чапатите. А Санатана Госвами му казал, ахо, ти днеска искаш сол, утре ще поискаш нещо друго. Не мога, аз съм стар човек, нямам такива възможности. Само чапати ще ядеш. И това му предлагал. Но самия той е имал много възвишени отношения с Кришна и самия той е бил толкова отречен, че той предлагал само тези сухи чапати на муртито и това е всичко, което той е ядял. Не е така, че той предлагал на муртито сухи чапати, а той просто ходи да си готви за него още пет неща. Да. Но ако ние нямаме тази любов към Бога, ние изразяваме нашата преданост, като направим максимално най-доброто за Кришна. О, нека да сготвя много неща за Кришна, нека да сготвя много вкусни неща за Кришна, нека Кришна да им се наслади. И по този начин ние се опитваме да изразим любовта. И да сме някаква степен любов към него и... Това е начин за нас да покажем любовта си на Кришна, като следваме стандартите, правилата за чистота и така нататък. Ние показваме, добре, този... Аз приемам на сериозно правилното служение на Кришна, искам да дам най-доброто от себе си. Добре, следващата тема – състрадателност. Материалното състрадание, тъга или сълзи са знаци на невежество по отношение на истинското себе. Истинска състрадателност е състрадателността, насочена към вечната душа. Това е себе реализация. Да повторя ли? Материалното състрадание, тъга и сълзи са знаци на невежество по отношение на истинското себе. И
Истинско състрадание е състраданието за вечната душа. Това е себереализация. Бхагавад Гита 2.1, 2 глава, 1 стих, коментар. Тоест, ние можем да бъдем истински състрадателни, ако ние имаме духовно знание, как наистина може да помогнем на живото същество. Шрила Прабхупада дава много хубав пример. Виждате, че някой се дави. Виждате, че някой се дави и вие отивате при него. Чакай, чакай, позволи ми да ти помогна. И го фащате за ризата му и хоп, изваждате ризата му. Готово, спасихте. Хайде, наслаждай се на живота, човека. Не, какво правиш? Помогни ми, спаси ме. Е, нали те спасих, ето, извадих ти дрехта. Това е положението на някой, който се опитва да помогне на живото същество, като просто се грижи за неговото тяло. Защото тялото е като дреха на живото същество. Истинското състрадание и истинската помощ е тази, която е насочена към душата. Ако ние може да дадем духовно знание на някой, това може наистина да му помогне. Той може да излезе от своето невежество и да стане осъзнат за това, кой наистина е той. Да стане истински щастлив. Така че това е истинско състрадание. Естествено, една скобка трябва да бъде отворена, че за някой, който вече има истинското знание и знае, че е душа, няма нищо лошо човек да му помогне и за неговите материални необходимости. Защото такива необходимости съществуват, не може да го отречем. Но това е второстепенната помощ. Първата, най-важната помощ е да дадем духовно знание на някой, защото това може да му разреши всички проблеми. Ако просто му помагаме материално и той продължава с своите невежи и греховни дейности, всъщност неговото положение ще става все по-лошо и по-лошо. Колкото и да се опитваме да му помогне, в крайна сметка няма да успеем да му помогнем. Затова от духовна гледна точка, помощта на някой, да кажем, който се опитва да отваря болници, да храни бедните хора, да им дава дрехи, не, че това е нещо лошо, но е безмислено, ако това не е съпроводено с духовно знание. Гуната на невежеството. Гуната на невежеството, ако не е съпроводено с духовно знание. Ако обаче добавим духовното знание, тогава това е много добре. Човек да се грижи материално и духовно за хората, няма нищо лошо. Да може да им дадем целия пакет. Духовното знание е заедно с това, което има необходимо за тялото. Това е най-доброто. Да, мати. Това, което ти каза, че когато вече един човек е предано отдаден, тогава не е проблем да дори материално се опитаме да му помогнем. Да. Че ако помогнеш материално на някой, който вече е предан отдаден, това е предано служение. Така ли да го разбира? Да. Това е предано служене, ако е свързано с това, че... Дори с тялото му, дори с ума му, дори с емоцията си. Така ли му? Да, защото... Ако някой е поставил духовното си развитие в центъра на своя живот, обаче има някакви препятствия, материални, груби или фини, и ти се опитваш да му помогнеш, той да разреши тези неща, за да може да продължава по духовния си път, това всъщност е част от неговото духовно развитие. Има такава история с Шрила Прабхупада, имало едни малки дечица и те ги довели в храма в Искон Мандир, в Майяпур, в Индия, този нашия голям храм. И ги довели, те дошли там, участвали в киртана, пели, чели им Бхагавад Гита, приели прасана, всички тези неща. И те били много бедни, обаче нямали, всичките им дрехи били укъсани, от някакъв дом такъв били. И Шрила Прабхупада казал, дайте им нови дрехи. Уредете да имат нови дрехи. Защо? Защото те вече практикуват Кришна съзнание. Тогава, особено ако някой е кшатрия, ако някой е в такава позиция, той има, има такова виждане. Той човек приема подслон. Аз трябва да се погрижа за него, трябва да осигуря всичките му нужди да бъдат уредени.
Естествено, трябва да използваме това знание за нас, а не за другите. Това знание винаги може да се използва двояко. Човек може да го използва да знае добре, значи е хубаво аз да се грижа и за духовното развитие на другите, и ако имам възможност и материално да им помагам, за да могат да се развият добре. А не да изискваме това от другите. Ти хубаво ми даваш духовно, обаче сега почвай да ми даваш и материално, защото това е... Нали? Винаги трябва да гледаме на тези моменти от наша гледна точка, какво ние можем да подобрим в помощта си към другите. Нещо друго по този въпрос? Има ли? Следващ принцип – чистота. Само в регулирания живот човек може да разбере трансценденталното знание или духовното знание. Човек може да разбере духовното знание, трансценденталното знание. Бхагавад Гита, 3 глава, 25 стих. А извинявам се много. Шримад Бхагаватам е това. Шримад Бхагаватам, 3 песен, 25 глава, 1 стих. Коментар. 3.25, 1. Коментар. А до сега Бхагавад Гита ли беше? Да, до сега беше винаги Бхагавад Гита. Сега тук има още един хубав цитат от Бхагавад Гита. Този, който е регулиран в навиците си на ядене, този, който е регулиран в навиците си на ядене, спане, почивка и работа, може да намали до минимум всички материални страдания, чрез практиката на йога. Който е регулиран в яденето, спането, почивката и работата, може да намали всички материални страдания с помощта на йога практиката. Това е Бхагавад Гита, 6 глава, 17 стих. 6.17. Има такова изказване, че на английски е клини... как беше? Сещаш ли се на английски? На английски език как беше поговорката? Чистотата е най-близо до... Да. Cleanliness is next to godliness. Означава, че чистотата е много близо до Бога. Ако човек е чист, тогава вече шансовете му много лесно да достигне Бога се увеличава значително. Godliness. Да имаме регулиран начин на живот или дисциплиниран начин на живот или чист начин на живот допринася с толкова много неща. Човек се установява в проявлението на доброто, става себе дисциплиниран, става умиротворен и свободен от спекулации, не си губи времето и енергията безцелно. Много е добре за нашето здраве също така. Също чистотата много помага човек да обуздае похота, се казва тук.
и подготвя човек за духовния свят. Първо, нали ще да направя пак казвам всъщност, че когато ако човек успее да се издигне до гумата на доброто, преди да служи на вдъхва живот и той я развива вкус към служене на върховната божествена личност. Да, проявлението на доброто. Проявлението на доброто е като, може да кажем, предверие към духовния свят. Ако човек не се установи в проявлението на доброто, е трудно да постигне духовна платформа. И с това са нужни всичките... Да, ограниченията и правилата обикновено ни помагат да се установим в проявлението на доброто, т.е. да станем чисти, да станем регулирани, да изчистиме тялото си, да изчистиме сърцето си. И по този начин човек се подготвя да може да общува с Бога. Защото представете си, ако вие сте някакъв културен човек и към вас дойде някакъв пияница и вие не искате да общувате с него. Обаче, ако същия този пияница отиде, изчисти се, обръсне се, изтрезнее, вие нямате нищо против да имате разговор с него. По същия начин, когато ние се подготвим духовно-физически, Кришна ще бъде много щастлив да общува с нас, защото той го чака този момент от незапомнени времена. В момента, в който ние сме дошли от духовния свят в материалния свят, Кришна копнее отново да се върнем и да искаме да участваме в неговите забавления. Така че той чака този момент. Въпросът е ние да се квалифицираме с него. И това не са кой знае колко много правила и предписания. Това, което ние сега изборихме, може би една хилядна от всички правила и предписания, които всъщност съществуват. Ако човек иска наистина да види за какво става въпрос, трябва да отиде в Индия, в някое браминско семейство или в някой храм, голям храм, и може да се хване за главата. Толкова правила, толкова предписания, толкова мантри, мудри, специални ритуали. Просто целият ден минава в правила, предписания и... А нашата идея е просто да правим някакви правила, които са най-елементарните правила, да ги следваме, просто за да може да си осигуриме спокойно мантруване на Хари Кришна. И Хари Кришна ще свърши цялата работа. Но за да може концентрирано и спокойно да мантруваме Хари Кришна, всички тези правила и тази чистота ще ни помогне да стане. Това е цялата ни идея, да следваме всички тези правила. Иначе няма нужда от самите правила и предписания. Повтарянето на Хари Кришна е себе достатъчно, както до вечера ще чуваме от Махендра Прабху. Но за да стане по-лесно и по-бързо, затова ние следваме тези правила, да ни помогнат по-бързо да постигнем целта. Добре, и една последна тема, която набързо ще обсъдим. Значи, общо сето обсъждахме и тези неща, за да увеличим разбирането какъв е смисъл човек да следва тези принципи, да регулира живота си, да се опитва да избягва хазарта, интоксикантите, незаконните сексуални отношения и несвястото, защото това са неща, които замърсяват нашето тяло, замърсяват нашия ум и ние много по-трудно може да постигнем себе реализация по този начин. Сега, това е много обширна тема и ние може да влезем много надълбоко в тази тема. Може една-две лекции да отидат само дискутирайки тези принципи. Аз лично не искам да навлизам кой знае колко надълбоко в тази тема, защото основното нещо е положителната страна на бхакти. Тоест ние да развиваме вкус към духовните дейности. А тези неща не трябва да ги има просто за да ни помогнат по-бързо да направим нашия напредък в бхакти. От такава гледна точка ние ги дискутираме. В книгите Шрила Прабхупада дава много-много обяснения по този въпрос. Защо човек не трябва да се занимава с незаконни сексуални отношения? Какво означава незаконни сексуални отношения? Какво означава хазарт? И защо хазарт е нещо недобро? Защо човек не трябва да взима интоксиканти? По-общо взето тази информация е, както каза на български, близко до акъла. Гордо човек сам може да се сети, че това не е нещо... То от нормална човешка здравословна гледна точка не е нещо добро, какво да говорим за духовното развитие.
А и по принцип, от гледна точка на философията на религията, тези дейности, те се считат греховни дейности. Не може човек да извършва греховни дейности и в същото време да иска да се развива духовно. Предпоследната тема е сетивното наслаждение и пътя на бхакти. Значи ние казахме в началото, че бхакти означава анабилашита шуням. Всички желания трябва да станат нула. Всички материални желания вън. Изхвърляме ги през вратата, изхвърляме ги през прозореца. Никакво сетивно наслаждение. Край! Залепваме всички сетива, завързваме си ръцете, запушваме устата. Край! Повече никакво сетивно наслаждение, иначе не можем да практикуваме чисто прямо служене. Така ли е? Съгласни ли сте? Да. Ще го направим ли заедно? Да. Това ли е пътя на бхакти? Не. Е, как така? Нали една биляшита ще нямам? Свобода от всички желания. Как това да не е пътя на бхакти? Да или не? Не. Е, как не? Те може са желания, но не трябва да са с корисна насоченост. Те са желания за Кришна. Ема, сетивно наслаждение говорим тук. Сетивното наслаждение обикновено е да си наслаждаваме сетивата. За нас не е ли така? Значи край. Никакво сетивно наслаждение. Отутре няма да готвиме на бакта програмата. Също ще намалиме и малко съня. Предлагам, ще си лягаме в 8.30 и ще ставаме към 9.30-10 и цял вечер матроне, 64 кръв. То пак е насочено към бакти процеса, защото всъщност като поддържаме тялото му в дадената кондиция, оттам нататък като следваме... Ема нали край на сетивното наслаждение? За какво ни е тялото? То така или иначе ще си отиде в един момент това тяло. Колкото по-скоро, толкова по-добре. За да направим духовно. Еми направо духовно, е сега. Отивам тегло си, ножи приемам духовно. Не става ли така? Не става. Да, не може просто да живеем без сетивно наслаждение, защото това тяло трябва да бъде поддържано по някакъв начин. Тялото си има своите нужди, ума си има своите нужди. Това са в момента нашите инструменти да отдаваме прено служене. Ако нямаме това тяло, ако нямаме този ум, с какво ние ще служиме на Кришна? Поради тази цел ние трябва да поддържаме тялото си и ума си в много добра кондиция, добро състояние, за да може да служим по възможно най-добрия начин на Кришна. За да може това да стане, някакво количество, някаква доза сетивно наслаждение е необходимо. Ние трябва да дадем някаква храна на тялото си, трябва да дадем необходимото количество сън. Също ума има по-финни нужди. Понякога има нужда от почивка, от разходка, от малко разнообразие. Това са финни нужди на ума. От смях. От смях, да, от някакви емоции. Те трябва да бъдат удовлетворявани. Въпросът е, че дава се пример, че това е както ако ние сега сготвим едно ядене и не сложим абсолютно никаква сол в това ядене, тогава то ще бъде безвкусно. От друга страна пък човек може да си каже, ми то е хубаво да има все пак някаква сол и да изсипе цялата солница. По този начин ще развалиме храната. И по същия начин, сетивното наслаждение в живота на прено удаение, то трябва да е балансирано. Какво означава балансирано? Че ние трябва да поддържаме тялото си, да му даваме това, което му е необходимо, за да е то в добра кондиция, за да може да служим с него на Кришна. Това означава балансиране. Тоест ние сме души, имаме тея, там, нали, тяло и ум, за да ги впрегнем в служение на Кришна. Точно така. И каквото е необходимо, за да направим, за да бъдат те в добра кондиция, ние трябва да го направим. Естествено, изисква се искрено, за да може човек да направи само това, което е необходимо. А също другия важен момент, много важен момент е, че предано удание се опитва да черпи сетивно наслаждение не от ангажирането на сетивата с сетивните обекти, а от ангажирането на сетивата си в служене на Кришна. Това е по-виш вид сетивно наслаждение. Пак е сетивно наслаждение, но е
духовно сетивно наслаждение. Това е сетивно наслаждение, което може наистина да удовлетвори живото същество, душата. Ако ние си мислиме, че може да ставаме щастливи просто като дадем, като даме все повече и повече сетивно наслаждение на сетивата, на тялото, това никога няма да стане. Точно обратното, всяко сетивно наслаждение, когато го вземе в по-голямо количество, то се превръща в отрова. Например, сега ако ви дам... Обичате ли всички сладолед? Да. Да. Ако ви дам примерно по един малък сладолед и всички ще кажат: вау, колко вкусен сладолед, супер, невероятно. След това ако мина и ви дам още един сладолед, ще кажете: ми, той не е вкусен колкото първия, обаче става, хубав е. Ако мина и ви дам още един сладолед, вече си кажете: абе, май почва да ми се яде нещо друго, вече май не ми се яде сладко. Ако ви дам 4-5 сладоледа, в един момент ще кажете: не искам повече сладолед. Това, което в началото ви е носило щастие, в един момент започва да носи нещастие. Става като отрова. Защото това е материално сетивно удоволствие. Удоволствието, което идва обаче от това да свържеме сетивата си в служене на Кришна, е духовно и то няма край. То е безгранично. Примерно, както Шива Прабхупад дава пример, когато човек ангажира езика си да вибрира Хари Кришна и ушите си да слушат Хари Кришна, човек може да черпи нарастващо блаженство. И той на него никога не му обръзва да прави това. Шива Прабхупад дава пример с Кока-Кола. Казва: ако повтаряме Кока-Кола, а рано или късно на нас ни писва го, ако обаче повтаряме Хари Кришна внимателно, човек може да види, че колкото повече повтаря, почва да му харесва още повече. Който е интересен феномен. Това не е материален феномен. С материалните неща не е така. Направете експеримент. Вземете което има материално нещо, опитайте се да му се наслаждавате и вижте колко време ще може да му се наслаждавате. А с духовните неща е обратно. Ако човек по правилен начин ангажира сетивата си в служене на Кришна, тогава колкото повече време минава, това започва да му носи все по-голямо удоволствие и щастие. Един въпрос. Това наслаждение, духовното наслаждение, прием дания, в смисъл, като той го получава, като ако Кришна е удовлетворен, в смисъл, като наслаждава сетивата на Кришна, или се наслаждава от дейностите, които извършва, защото, например, някои прием дания ви казват: ми вече няма вкус към мандалоната, например. Къде е тоя вкус, нали, едва ли не Кришна дава вкуса? Или Кришна, аз го правя за твоето удоволствие? Това е моето наслаждение, че аз го правя за твоето удоволствие. Смисъл, такъв имам, като в момента е малко тънък. Тънък момент, да. Ами, защото това пак е искане. Има различни гледни точки, за да се разгледа този въпрос. От една страна... Деям Рита Мараш, той даде цял семинар точно на тази тема, сега в Украина. И много хубаво обясни. Семинара му се казваше: мантрувам, но дали съм щастлив? Защото основното нещо, което той обясни, е: може нашата концепция за щастие да се разминава с концепцията на Кришна за щастие. Кришна, той иска да ни даде крайното щастие, най-висшето щастие, това, което наистина ще ни направи щастлив. А ние понякога от нашата си дребнава гледна точка, нашата концепция за щастие е много, много дребнава, много малка. И затова се получава разминаване. Кришна, той ни подготвя за най-голямото щастие, истинското щастие. Ние казваме: Кришна, къде ми е сетивното наслаждение? Вече половин час и нищо не усещам. Никакво сетивно наслаждение. Но това е за добре. Да, ако човек иска да постигне истинско щастие. В Бхагавад Гита се казва, че истинското щастие или духовното щастие в началото е като отрова, а след това става като нектар. Материалното щастие в началото е като нектар, а след това става отрова. Както давахме този пример с сладоледа сега. Духовното щастие в началото е като отрова, защото човек трябва да следва толкова много правила, предписания, трябва да се дисциплинира, трябва да стане регулиран. И всичко това е отрова.
Особено за някой, който никога не е бил възпитан по този начин, че трябва да има регулиран начин на живот, както сме повечето хора на Запад. Да трябва някой да ми обяснява, че трябва да се храня точно по този определен начин. Трябва да седна на стола, трябва да си държа ръцете прибрани до тялото, трябва да ям с вилици и нож, трябва да режа всичко много така културно. След това, като взема чашката да пия, трябва да си държа пръста нагоре. Толкова много правила и предписания. Просто, too much. Дай ми една лъжица, дай ми чинията и мъжта и на мира. Искам да се наслаждавам. Това е нашия менталитет на Запад. И затова в началото е трудно. Но ако човек веднъж се обучи, веднъж се възпита, веднъж култивира тази регулация, след това започва да изпитва много голямо щастие от духовните дейности. Затова всъщност се казва, че обучението е много важно в началото на Кришна съзнание. Защото ако човек получи в началото добра дисциплина, добро обучение, добро възпитание, след това ще му бъде изключително лесно. Това е както ако някой се учи да свири на музикални инструменти. Ако много добре се справи с началните упражнения, упражненията всъщност да научиш как постановките или как точно да пееш и така нататък, след това става много лесно. Той може да прави невероятни неща, може да стане невероятен виртуоз. Обаче ако скочи направо на аз искам мелодийки да си свира тук, всъщност той няма правилна техника, няма добра бързина, не изважда добър звук от инструмента и тогава за него ще бъде много трудно в бъдеще. И така, другото важно нещо е, също важно е как ние практикуваме, дали практикуваме по правилен начин, дали извършваме правилното служене внимателно. Ако човек осъзнато върши правилното служене е пълно с нектар. Сусу кам карто мавия, казва Кришна Бхагавад Гита. Това е пълно с щастие. Това е природата на правилното служене. Пълно с щастие. Но много често ние го извършваме механично и тогава ние не можем да усетим това щастие. Както ако ви се е случвало, ядете нещо, обаче през това време те правите нещо друго. Примерно, водите много възбуден разговор с правилно дание, което е седнал до вас. И изведнъж след малко вече, чинията ви е празна, обаче вие всъщност не се чувствате напълно удовлетворени, не сте изпитали удовлетворени. Защото не сте се наяли съзнателно. И по същия начин с правилното служене. Ако човек е в съзнание, внимателно извършва правилното служене, тогава става много щастлив от извършването на правилното служене. Да, обаче за това трябва да се четат така книги, нали, за да знаем всъщност какво правим. Да. Книгите много помагат тази мест. А когато правилно удание напредне още повече, тогава това дали той извлича щастие от неговото правилно служене, вече не е важно за него. За него единственото важно нещо, което съществува, е дали Кришна е щастлив. Дали Кришна е удовлетворен. Ако Кришна е щастлив, независимо как аз се чувствам, през какви трудности трябва да премина, моят живот е съвършен. Но това е много висша духовна платформа и човек не може да имитира. Трябва сериозно да практикува и в един момент ще достигне това ниво. Със сериозност, с практикуване, с търпение. Това може да се постигне. Добре, благодаря много за вниманието. Шрила Прабхупада ки джай. Значи следващата лекция ще бъде в 6:30 вечерта и лектор ще бъде Махендър Прабху. Така че заповядайте лекцията. Съм сигурен, че ще е много интересно. Сега представяме готов. Така че всички може да приемат персан, особено тези, които бързат да излизат, веднага може да се провлечете. Това е по милостта на моя духовен учител и на Пандава Пру, който даваше благослови и търтя. Чао!
Не, аз гледах тялото на разговора по култура, но от време на време е... Да, много скоро с чупени трима. Ще... Добре, ти кое ще се върши? Сега по-добре ли? Има нещо. Пиши, моли да сервираш първо на бак. Да, да. Аз след 10 минути ще дойда. Идем да направя малко йога и ще дойде яща. Ще включа вода. И тия книжки, да. Може да ги сложиш. Пия водата? Ще изпием.